Здравейте, твичери! Аз съм Михаил Петров, вие сте с канала Twitch Fishing. Сезона на щуката е открит и сега да си припомним основните примамки за щука и основният такъм за щука какъв трябва да бъде за предстоящия сезон. Тепърва тази година ще наблягам много на щуките, общо взето от всичките анкети, които направих. За вас щуката е любим хищник, така че ще се постарая тази година изцяло да ми е щукарска. Така че преди да започнем, ударете по един лайк, а вие, които не сте се абонирали, натиснете червения бутон, той е там долу за вас. И една камбана има до него, така че да не пропускате нищо от щукарския сезон. Ще съм ви признателен, така помагате на канала да се развива. И за тези, които са ударили лайк, сега ще ви покажа една щука. Ето това красиво щукле, виждате го. Много красива, тъмна окраска. Удари на паузата. Явно щуклето е джендър, защото удари, вижте на какъв воблер. Розовичък. Малко по-късно ще ви го покажа, да не ми забие куките в пръст. И по принцип, за ваша безопасност, не дръжте така щука с воблер в устата. Вадил съм си тройка и не е приятно. На първо място безопасността, след това се грижите за рибата и за воблера. Това е грешно, което го правя в момента. Оставим щуката във водата, след малко ще я пусна. Въдицата трябва да е с фаст акция. Какво ще рече фаст акция? Казвали сме го и друг път, с по-твърд връх, по-твърд строй, така че да може по-лесно да пробива паста на щуката. Затова има различни акции. Не е достатъчно само въдицата да ви е с акция 10-40, 10-50. Важен е, по-скоро е важен строя на въдицата. Може да ловите щуки с 4-24, както ловя аз, но въдицата като е фаст. Ето виждате, важно е върха, ето тук, върха да е твърд, за да може да пробиете паста на щуката при засечка. Щуката има много кокалестълста и доста трудно се пробива, особено при по-големите екземпляри се получават доста често откачения. След това въдицата надолу сработва и почва сама да мори рибата, и за което ви помага да я извадите. Но е важен фаст строя. Оттам макарата. Макарата може да бъде размер 2500 или 4000. Това е по размерите на... говорим за размерите на Шимано. Хубаво е макарата да е бавно оборотна. Какво ще рече това? Бавно оборотна е 4, 5 към 1, 5-0-1. Вече бързо оборотните са от 5... от 5... лопта! Вече бързо оборотните са нагоре. 6, 5 и 6. На вас ви трябва бавна оборотна. Щуката е хищник, който дебне в засада. Тя седи в папурите и дебне, не е... рядко стои и гони постоянно като полудяла, както гони примерно разпера. Щуката си е хищник, дебнеш в засада. Това вече сме оговорили и друг път. Малко се отплеснах, сега да поговорим за влакното. Влакното лично аз предпочитам да ловя с плетено влакно. Предимствата на плетеното влакно е, че има нулева разтегливост, за разлика от монофила. Монофила, ако щуката ви удари примерно на 20-30 метра, при засечката имате едно разтягане, което няма директен допир с рибата и по някой път не засичате хубаво. Специално за щука аз лично ви препоръчвам плетено влакно. Плетени влакна има хубави японски за по 20 лева. Ще оставя линк на ефтини японски влакна в описанието, както и за ефтини и за скъпи, който за каквито пари му се дават. Плетеното влакно се избира според зависимост от щуките, които се предполага, че ще ловите, и от водоема, на който ще ходите. Дали той има много закачки и така нататък. Аз лично за мен съм се спрял на 1,5 като нещо като универсален вариант. Не ми пречи на кастинга, в същото време е доста здраво, може да се пребори с големи щуки, както и да си откачам примамките от закачките, което не е целта на плетеното влакно, но помага. Докато монофила, като закачите примамка, то разтеглив и разтягате влакното от закачката, имате твърда връзка, при която се изправя или се чупи куката, което спасява доста повече примамки от монофила. Това е другия плюс на плетеното влакно. След плетеното влакно се вързва фурокарбонов повод с FG Knot. Възълът е FG Knot, може да го видите долу в коментарите. Оп, щуката е доста жива, още е доста борбена. След
След плетеното влакно имате карабинка за бърза смяна. Тоест, ето я карабинката за бърза смяна. Виждате какво представлява. С нея може да си сменяте примамки. С карабинката бързо сменяте различните видове примамки. И бързо слагате или махате метален повод. Флуорокарбона по никакъв начин не ви спасява от прегризване на щука. Особено този, който аз съм сложил, е 0,40 и нещо. Прегризвала ми е и 0,50. Дори и штука килограм и половина е способна да ви прегризе линията. Така че това е просто за да не се вижда примамката във водата, да не се вдървява играта на примамката. Ако мятате с по-финни примамки, като тази, която съм сложил, тя е 8 см. Dead Float на Jackson. В принцип ловя предимно без метален повод, но когато очаквам големи риби, слагам метален повод. Ако не успея и нямам удар, махам металния повод и ловя директно на флуорокарбон. Често пъти ми се е случвало, махам металния повод с първото хвърляне, удар. Преди това съм бятал на същото място, същите примамки, няма удар. Виждал съм щуклета как ми следват примамката с металния повод, но не удрят, гледат го съмнително, то дори малки глупави щуклета. Махам метала и веднага има удар. Така че по някой път, доста често, аз съм, поне за мен съм сметнал, че риска си заслужава. Предпочитам да ми изяде 2-3 примамки в годината, но да имам по-чести удари, отколкото и да намаля рязко капотата. Така, има няколко основни вида примамки. Най-често срещаните примамки, които се използват, особено за начинаещи, това са въртящите блесни. Там нямате нищо по-особено. Въртележка, листо, мятате въртите на постоянна проводка и имате удар. Много просто, много елементарна примамка. Лично аз много рядко ги използвам, но са доста ефективни и за начинаещи ги препоръчвам да почнете с тези примамки. Достатъчно ви е една сребриста, една златиста и една цвят ямайка, Боб Марли, както каза един приятел, джамайската блесна, и да си имате резерви от 3 до 5, 6 номер. Според зависимост какъв грамаж ви носи въдицата и какви ще са штуките във водо... и какви ще са масовите штуки във водоема. След това стартираме с друга примамка, която доста често се използва за штука. Това е клатушка. Клатушката също е доста ефикасна. Различни размери, различни марки, различни дебелини и пак сребриста, златиста. Това са цветовете, които може да използвате. Може да сложите допълнително някакви атрактанти, като опашчица, перушинка и така нататък. Нещо червено, което да имитира червеноперка. При нея вече може малко повече да се експериментира. Освен да я въртите на постоянна бавна проводка, може да направите 3-4 оборота на макарата, да спрете за 1-2 секунди и блесната прави ето това лакатушещо се движение точно на паузата. След това пак повтаряте, може да експериментирате, да придърпвате върха, т.е. да твичвате и блесната да шари, след това постоянна проводка, малко да имитирате бягаща рибка. При нея има експеримент. Това е другото, доста щукари предпочитат желязото. Аз винаги нося блесни в себе си, въпреки че най-често използвам воблерите. Защо използвам предимно воблери, а не клатушка или блесна, които са толкова ефективни? Сега ще ви кажа защо използвам suspending воблери, което ще рече, че са с неутрална плаваемост. Това, което не може да постигнете с блесната и с клатушката, е следното, че не може да стоите дълго време на едно място при паузата, блесната пропада надолу, а штуката някой път, когато е доста мързелива или мнителна, иска да има дълги паузи и тя тогава по-лесно стига. Когато штуката е доста мързелива, само гледа плячката как минава и дори не реагира. Поне на мен доста често ми се е случвало и с воблера може да изпрете пред муцуната за доста дълго време или да продължите така и с дълги паузи. Когато тя види дълга пауза, когато види преминаващата въртележка така, по някой път преценява, че не може да я стигне или не се атакува, мързия. Затова при воблера, като цак, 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 доста често паузите са, доста често ударите са при паузите, както се случи при мен в момента.
Преди това въртях доста при мамки, минах покрай едни папури и това, което направих, е твичнах 2-3 пъти и паузирах точно на място, на което предполагам, нали, че има риба. Не всеки път се случва, но този път ми се усмихна късмета. И ето го, цак, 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 пауза на точно място, където има риба. Тя тогава, както си дебне в засада, вижда лесна плячка и силва се, грабва воблера и сте в играта. И, но често на тези паузи ми изяжда при мамката, когато съм с фурокарбон в пол. Този път рибата е малка и не успя да преяде, но ако беше риба 2 кг, го гълта в гърлото и директно къса. Това са основните три вида. Други примамки, които често ползвам, са силиконите. Трябва да имате и от 4-те вида примамки. Ето го силикона. Какво представлява? Този е с скрита кука, с тройка отдолу. Ако реша да го пускам в силно обрасли места, просто му махам тройката и го слагам така. Ако наистина местата са много силни, не я оставам отгоре открита. Еми леко го забучвам ето по този начин, така че да минава през всякакви препятствия и се активира само при, ето виждате, само при стискане от щуката. Този не знам дали виждате, но е доста нахапан. Този е миналогодишен, доста наяден, с доста зъбки от щуки. Доста е пран. Това помага, когато ловите на по-голяма дълбочина, да проверите щуките, когато са легнали ниско долу. И общо взето, това са примамките, 4-те вида примамки, които покривате всички слоеве на водата. Това е което ви е нужно. Като за старт може да започнете с по 2-3 от вид. Това ви е напълно достатъчно, една кутия с 10-15 примамки. Лично аз му нямах доверие изобщо на този цвят и на този размер като цяло. Докато един ден не се заговорих с един тападжия, който пусна щука, за първи път го виждам, и той ми каза, я да ти видя в кутията, и ми викам, метни това. Викам, братле, тук щуките са супер малки, как ще метна 16 см силикон, при което той вика, пробвай го. Пробвах го, при първото мятане, щука 1,5 кг, след това още на петото мятане пак удар, откачи се и извадих и още една до края на деня. И наистина останах учуден, след това ги смазах на този силикон, тази година пак ще играя на това. Най-странното е, че хванах и щукле 300 грама. По някой път щуките не атакуват само защото са гладни, по някой път те атакуват, доста често атакуват, за да си пазят територията. И когато мине голяма примамка, тя счита за заплаха и я удря или я хапе, за да я прогони от мястото си. Така че хубаво да имате и огромни примамки, и огромни, примерно огромни воблери. Общо взето това е за риболова на спининг за щука. Много е просто, супер, супер лесно, супер удобно, няма да носите тапи да търсите каракуди. Може да отидете за час-два да се позабавлявате, както е днес моя излет, за 2 часа докато спи жената и детето. Отидох, хванах си една щука, пинах едно кафенце и се прибирам щастлив вкъщи. Това е чара на спининга, че може да го практикувате супер лесно. Ако смятате, че този клип ви е бил полезен и искате да гледате още такива вида, не забравяйте да се абонирате и да натиснете палец нагоре. А ако искате да видите всички тайни в щукарския на риболов от миналата година, когато хванах пайки, доста по-едра от тази, може да го видите тук. И ако искате пък да се научите и да гледате още повече видеа за щука, може да изгледате щукарския плейлист, в който има около 20-30 видеа с щуки от 30 см до 1 метър. Него може да го видите тук. Пожелавам ви успех. Сезонът е открит, така че нападайте, хора, и до нови срещи. Надявам се тепърва да се забавляваме с много забати твари. Сега е време да пуснем рибата. Само ще ви направя още 2-3 снимки и ще ви покажа как я пускам. Не изяждайте мечтите си, хора.